Здравейте, аз съм Лиан Маринов от foresales.bg. Случвало ли ви се да ви се иска да имате улична лампа някъде, където всъщност е ваша собственост? Да речем, имате вила на село или нещо такова, или пък на блока, искате да имате лампа. Обаче искате тази лампа да свети в същото време, ако може да не харчи много ток, а пък ако има някакви допълнителни функции, тип X3, също да ги има. Ако на база ви се слушал това нещо, днес ми ви донесе няколко модела улични лампи, които са наистина интересни. Обърнете внимание, ще започнем с най-простата, както винаги го правя по този начин. Това е лампа, която се зарежда от слънцето. Тук нямаме слънце, но пък имаме студени светлини, които малко или много вече са ги позаредили за няколко минутки, колкото да светнат. Тази лампа се зарежда през деня от слънцето. В същото време този слънчев панел действа като сензор. Защото, когато я пуснем, ако е през деня, тя няма да светне. Защото усеща, че има светлина, има слънчева светлина, не би имало смисъл да свети. Но когато стане нощ, използва собствения си сензор за движение и сега трябва да направим така, че да е нощ, за да светне това нещо. Може би така, като го доближа. Ето така е включена. Окей. Ако в момента не можете да видите, обаче тъй като е насочена към светлината, очите, че има светлина, не свети. Ето така, не свети. Но ако прекрия светлината, светва. Сама. Да, тъй като му усети ръката, сензора за движение светна още по-силно. Така че, имаме тези опции. Момент. Загасене. Когато няма слънце, светва. Когато нещо мине, светва по-силно. Това било практично пред входна врата, гараж, на терасата, за да осветява какво се случва там или нещо такова. Единственото условие е да има слънчева светлина, която да попада директно върху слънчевия панел, за да може да се зарежда през деня. Изключително практично е, имат добро ниво на защита, така че всички тези лампи могат да се монтират. Естествено, те са направени за навън, няма нужда да се преснявате. Конструкцията е много добра. Имаме този начин на монтаж с два болта. Монтираме така. Или също така имаме крепежни елементи и стойка, с която можем да монтираме тази лампа по доста по-реалистичен начин. Ето така, на някоя стена или нещо такова. Слънцето зарежда, става нощ, лампата свети. Естествено имаме бутон, от който можем... Сега дали ще мога да разгубя? Да. Имаме бутон, от който можем да я изключим. Имаме два режима, можете да ги разгледате. И когато е изключена, каквото и да правим, тя не свети. Най-малкото, за да ви я изпратим, трябва да бъде изключена. Но също така, ако вас ви няма и няма никакъв смисъл лампата да свети, просто можете да я изключите и да си стои там. Сега, ще прибера това, за да ви покажа следващите, защото всяка следваща е все по-интересна. Ето я следващата. Тя е доста по-heavy duty. Тук можете да видите, че има едни шини с болтове вече дадени, за да можете в някакъв лост или метална тръба да я монтирате. Работи на много по, как да кажа, подобен принцип, но много повече екстри има. Самия панел първо е доста по-голям. Ето сега ще я пусна. Така. И има дистанционно. Това дистанционно не позволява да направим няколко допълнителни неща. Като например, функцията радар премигва, когато потвърждава, че е приело това, което сме казали. Функцията радар, просто когато усети движение, го активира. Имаме увеличаване на светлината, имаме намаляване на светлината, чакай да видим колко можем да я намалим. Ето сега вече вижте колко слабо свети, това е супер слабо, но разбира се, можем и по-силничко. Както винаги казвам тук в студиото, този тип светлина не се личи много, защото така или иначе имаме други прожектори, които ни осветяват. Опа. Нещо стане, го изключих. Аха, защото има светлина. Да. Естествено, няма как да свети, тъй като идеята е, че ако има светлина, се зарежда. Сега, тази лампа е доста по, както казах, heavy duty в сравнение с другата. Има допълнителни функции на 2 часа, 3 часа, 4 часа, авто, по автоматичен начин да се работи.
увеличаване и намаляване на светлината и ръчно включване и изключване. Така че, ако искате да не работи автоматично, можете да се изключвате и включвате с това дистанционно. Сега, спирам я, защото следващата е много подобна. С още по-наситен слънчев панел е, но отдолу е на практика същата. Ето, включваме я, само че тази може би не е все още заредена. Има ли светлинка? Може би минимално. Чакайте да видим. А, ето светна. Светъл няма да го забележите, защото няма много батерия. Трябва да можем да го увеличим повече. Не особено. Трябва просто да се зареди. Естествено, идеята е, когато я монтирате, да е ден, тя ще се зареди, през нощта ще се свети. Тук отдолу е приемника за сензора, сензора за дистанционното, извинявайте, сензор за движение и ръчен бутон за включване и изключване, който, ето така, вече е изключено и няма да може да се светне с дистанционното. Какво друго идва към нея? Идват крепежни елементи, шина, болчета и гайки, достатъчно. Да преминем към следващата. Тази е една от най-големите всъщност. Много е подобна. Но вместо, ето ще ви покажа сравнение, на практика е три пъти, има три пъти повече LED диоди. Зарежда се по същия начин, много по-голяма. Между другото, обърнете внимание колко е плоска и тънка. Не е тежка, така по мое усещане може би около 2 кг някъде. Също идва с крепежни елементи и дистанционно. Хайде да видим как свети тази. На практика има същите функции. Може винаги да свети. Имаме пак 2, 4 и 6 часа и автоматично ръчно вече спиране от разстояние. Тази също не е заредена, просто сега ги изкарахме от кутиите, но като постои на слънце, всъщност си се зарежда. Тук си има кутия, където всъщност стоят батериите и всякакви такива неща, които по принцип няма нужда да ги сменяте, но хубаво да знаете, че има такава възможност. Тук са другите модели, значи този е някъде между двата, тъй като има два панела с LED. Малко по-различни са, малко по-големи са. Чакайте да видим дали ще успеем да активираме дистанционно. Уху! Тази определено сме я заредили. Я да видим кое е най-силното. Това е най-силното. Ето, можете да видите, ако обърна към слънце. А, в момента съм включил на постоянно да свети. Сега ще пусна на автоматично. И така лампата се взима решение. Ето, виждате, в момента изгасна. Ако я сложа отгоре, така ще да закрием слънчевия панел, най-вероятно ще светне. Не мога да схвана. Всички дистанционни са различни. Има по-силна, по-слаба светлина. W, Y, 3 часа, 5 часа и 8 часа. Добре, да го сложим на 8 часа. Това е колко време искаме да свети. Когато светне, можем да изключим. Разбира се, да я включим. И да, определено се личи, че тази е заредена. Виждате голяма разлика в това колко свети. Не е толкова заради самите LED панели, колкото заради това колко заряд имат. Просто и сега ги изкарахме от кутиите, някои ги обърнахме така, че зареждат, други не, и за това. Тук също имаме физически бутон за изключване. Тази е може би най-голямата и силната от тези, които сме ви донесли днес. Така че сега ще я тестваме. Включваме. Пускаме най-силното. Доста е като цяло. Можете да забележите. И също си идва естествено с крепежни елементи, болтове, шини, така че много лесно да можете да я монтирате и тя просто се стои така и да се свети. Изгасна, защото реши, че има слънце. Естествено всичко можем да контролираме от дистанционното. Дистанционното си работи с две батерийки. Какво друго да ви кажа? Като цяло това е 60 вата, но реално свети колкото много кружки, които можете да сложите. Не е нещо екстремно мощно, защото все пак работи на батерии. Не е като халогенните, не са толкова мощни, но пък осветяват добре и светят в продължение на доста време през нощта с просто зареждането, което правят през деня. Така че са много практични. Може би ако искате да използвате една лампа, за да осветите цялата улица, няма да се получи. Ще ви трябват няколко такива, но пък затова има различни модели, според това колко точно светлина ви трябва на всяко място. Вградени батерии, всичко се зарежда и си работи автоматично на практика. Няма какво да умислите. Така че, аз лично мисля да си взема нещо такова за село, за вилата, тъй като имаме нужда от такъв тип осветление. Хубавото е, че са напълно защитени от вятър, дъжд, сняг и тем подобни неща, но имайте предвид, нали, все пак някаква логика има в това нещо. Ако има сняг, който да е натрупал отгоре, е хубаво да се почистват. Така че ако е много високо, имайте предвид, че не винаги, нали, можете да разчитате на това. Освен ако не го вземете под внимание, за да можете да ги почиствате, просто не трябва да има нещо отгоре, което да затапва слънчевия панел, за да могат нормално да се зареждат батериите. Но готиното е, че всичко в едно.
няма нужда да си купувате слънчеви панели, които също има опцията, които ще ви покажем в други видеа. Има отделни слънчеви панели с отделно лампи, с отделно батерии и тем подобни неща, но това е продукт. Всичко в едно. Е, драги приятели, ако тези продукти са ви харесали, потърсете техните кодове, които ви изписваме. Също така, можете да видите описанието на това видео, където оставяме линкове към всеки един от тези продукти и като цяло към категорията, защото това не са всички соларни лампи, които предлагаме. Това са няколко, които просто сме грабнали, за да ви покажем, но има още много в самата категория в сайта ни forsales.bg. Можете да ги разгледате, да сравните цени, мощност, времетраене на батерията и тем подобни истории според вашите нужди. А с мен ще се видите съвсем скоро в следващото видео, в което ще ви разказвам някакви нови изкрейзали гаджети, как работят, ще ви ги показвам и така на вас няма да ви е скучно. Така че, за да сте сигурни, че няма да ви е скучно, абонирайте се за нашия канал, кликвайки ето тук върху логото на forsales.bg. Абонирайте се, кликнете върху камбанката, тя е вълшебна. Когато кликнете на нея, ще получавате известие за всяко наше видео. Окей, съвсем скоро ще се видим. До нови срещи. Чао, не спирайте да ни гледате.